Полет UK-944 излетя от Мумбай за Делхи с Airbus A320 Neo. Самолетът принадлежи към съвременно поколение еднопътни реактивни самолети, проектирани за кратки и средно дълги маршрути. Тези самолети съчетават усъвършенствана автоматизация, ефективни двигатели, прецизна навигация и системи, които позволяват високи граници на безопасност. Никой търговски самолет обаче не може да пренебрегне едно основно правило. За да кацне, пистата трябва да е използваема. В авиацията използваемата писта трябва да има достатъчна видимост, вятър в определени граници, подходяща повърхност, отделяне от останалия трафик и стабилен подход. Ако някое от тези условия се влоши, пистата престава да бъде незабавно решение и се превръща в източник на риск. По време на маршрута до Делхи, полетът навлезе в засегната от буря зона. В Северна Индия мусонът може да доведе до бързи промени във времето. Подход, който е изглеждал възможен минути по-рано, може да стане неприемлив поради силен дъжд, променящи се ветрове, конвективни облаци или намалена видимост. Не е необходимо самолетът да е в окото на бурята, за да бъде засегнат от нея. Достатъчно е летището на дестинацията да е в нестабилна среда. Екипажът се приближи до Делхи. При нормална операция спускането следва подредена последователност. Намаляване на скоростта, настройка на клапите, сваляне на колесника, подравняване на пистата и определяне на траекторията на спускане. Кабината следи мощността, височината, вятъра, вертикалната скорост и разстоянието до прага. Всичко изглежда изчислено, но времето въвежда променливи, които се променят рязко. При приближаването към писта 29 в Делхи възникна ключов проблем – попътният вятър. Самолетът каца по-добре срещу вятъра, защото това намалява скоростта спрямо земята. При попътен вятър самолетът изминава по голямо разстояние над пистата, което изисква повече спиране и загуба на резерв. Ако пистата е мокра, проблемът се усложнява. Комбинацията от дъжд, замърсена повърхност и попътен вятър може да превърне приемливия подход в опасен. На ниска височина, когато пистата би трябвало да се превърне в ясен визуален ориентир, операцията вече не предлагаше необходимия резерв. Екипажът реши да прекрати подхода. В авиацията прекратяването на подхода не е поражение. Това е защитна маневра. Самолетът прилага мощност, прекратява спускането, издига се и се препозиционира, за да опита друга стратегия. За пътниците тази маневра може да се почувства като шок. Самолетът сякаш щеше да кацне и внезапно отново започна да се издига. За пилотската кабина обаче процедурата има точна логика. Нестабилният подход не трябва да се форсира. Ако вятърът, видимостта, траекторията или енергията не отговарят на критериите за безопасност, кацането се прекъсва. Проблемът започва, когато пропуснатият заход не решава ситуацията, а вместо това задейства по сложна верига от събития. Делхи все още се сблъсква с лошо време. Самолетът се нуждае от алтернативно летище. При планирането на търговски полети, горивото не се изчислява единствено за достигане на дестинацията. То включва и резервни резерви, изчакване, отклонение и краен резерв. Тази структура позволява на самолета да избегне зависимостта си от една единствена писта. Но тези резерви не са безкрайни. Всяка минута, прекарана в изчакване, изразходва гориво. Всеки пропуснат заход изразходва гориво. Всяка промяна на курса изразходва гориво. Безопасността на полетите зависи от това да се поддържат отворени опции, а горивото е това, което поддържа тези опции. След неуспешния опит в Делхи, Вистара 944 се отклонява към Лакнао, разположен на изток. На хартия Лакнао е разумна алтернатива. Имаше инфраструктурата да приеме А320 и беше в обсега на полета. Но в авиацията алтернативно летище не е сигурно нещо. Това е възможност, която трябва да остане реална, когато самолетът пристигне. Този детайл беше решаващ. Пътуването до Лакнао добави разстояние, време и разход на гориво. Самолетът беше напуснал Делхи и се насочваше към резервното летище. Отвън ситуацията можеше да изглежда под контрол. Ако дестинацията не беше налична, друго летище щеше да приеме полета. Но времето не се подчинява на полетните планове. Буря може да затвори оперативния прозорец за броени минути. Докато се приближаваха до Лакнао, условията се влошиха. Видимостта намаля и буря удари района на летището. Самолетът се подготви да кацне на писта 27, но тази писта беше практически недостъпна. Екипажът знаеше къде се намират. Приборите ги локализираха. Контролът на въздушното движение ръководеше операцията. Липсваше достатъчно визуална ориентировка, за да се извърши безопасно кацане. При подход по прибори самолетът може да се спуска, водейки се от навигационни системи. Той може да следва страничен сигнал, вертикална траектория или публикувана процедура. Но на определена височина екипажът се нуждае от визуални ориентири. Светлините на подхода, светлините на пистата, прагът или маркировката трябва да бъдат ясно видими.
Ако не са, подходът трябва да бъде прекратен. Този принцип съществува, защото кацането не е просто докосване на земята. Става въпрос за подравняване на самолета, намаляване на скоростта на снижаване, разширяване на колесника, заземяване на основния колесник в правилната зона и спиране в рамките на наличното разстояние. Ако пистата се появи твърде късно или само частично, този запас изчезва. Видимостта на пистата се измерва с помощта на специфични параметри. Един от най-важните е RVR – видимост на пистата. Тази стойност показва разстоянието, на което пилотът може да види светлините или маркировката на пистата от централната линия. При силен дъжд, мъгла или гръмотевични бури, RVR може да спадне бързо. Едно летище може да бъде над минимумите в един момент и под тях малко след това. Това превръща подхода в техническо предизвикателство. Пистата съществува, но е неизползваема. Самолетът е близо, но не може да продължи. Екипажът не трябва да се опитва отчаяно визуално търсене. Ако няма достатъчно данни за минималната височина, правилната маневра е пропуснат втори кръг. Първият опит за кацане в Лакнао също завърши с пропуснат втори кръг. Самолетът отново се издигна във въздуха. За пътниците последователността може да е била обезпокоителна. Снижаване, очакване на кацане, увеличаване на мощността и изкачване. За екипажа ситуацията стана повзискателна, тъй като нивото на горивото беше спаднало значително след излитането от Делхи. От този момент нататък алтернативите станаха ограничени. Канпур се появи като възможност. Праяградж, тогава известен още като Алахабад, се появи като друга възможност. Всяко летище предлагаше предимства и рискове. Разстояние, метеорологични условия, дължина на пистата, налични услуги, техническа помощ, капацитет на пътниците и очаквано гориво за кацане. При аварийна ситуация с горивото, идеалното летище не винаги е най-удобното. Правилното летище е това, където може да се извърши безопасно кацане, преди да се изчерпи последният резерв от гориво. Логистиката е важна, но приоритет е най-близката използваема писта при безопасни условия. Вистара 944 започна своя курс за Праяградж. По време на този полет Лакнао съобщи за подобрени условия. Видимостта се увеличи и пистата се върна в рамките на минимумите. Самолетът беше поблизо до Лакнао, отколкото до Праяградж, така че връщането назад стана най-краткият вариант до налична писта. Решението имаше оперативна логика, но също така разкри колко малка е границата на възможностите. Ако състоянието на Лакнао се влоши отново, възможностите щяха да бъдат силно ограничени. Ако самолетът продължи към Праяградж, горивото може да не стигне достатъчно дълго. Авиационната безопасност не винаги е избор между добър и лош вариант. Понякога ви принуждава да избирате между рискове, които се променят с всяка минута. Авиацията разграничава няколко вида планирано гориво. Има гориво за полет, изчислено за предвидения маршрут. Има гориво за непредвидени обстоятелства, което покрива разумни вариации. Има алтернативно гориво, необходимо, ако дестинацията не може да приеме полета. И има последен резерв, който не бива да се използва като нормална част от стратегията. Този резерв съществува, за да предпази самолета от непредвидени обстоятелства. На Вистара 944 веригата от събития постепенно изразходва гориво. Чакане близо до Делхи, пропуснат втори кръг, отклонение към Лакнао, пропуснат втори кръг в Лакнао, курс към друго алтернативно летище и връщане в Лакнао, когато условията се подобрят. Нито един от тези елементи, взети по-отделно, не обяснява пълната сериозност на ситуацията. Аварийната ситуация е възникнала от натрупване на гориво. Ниското ниво на гориво не означава, че двигателите са на път да спрат. Това означава, че всякакви понататъшни забавяния могат да доведат до кацане на самолета с по-малко от планирания краен резерв от гориво. Това е оперативна декларация. Самолетът се нуждае от приоритет, защото вече не може да приема схеми на изчакване, дълги вектори или ненужни забавяния. Аварийна ситуация с гориво представлява по-високо ниво на безпокойство. Когато екипажът обяви My Day Fuel – гориво за бедствие, той съобщава, че очакваното гориво при кацане на най-близкото използваемо летище ще бъде по-малко от планирания краен резерв от гориво. В аеронавигационната радиокомуникация My Day е международен сигнал за сериозно бедствие. Като добави фюол гориво, екипажът точно идентифицира заплахата. Техническата мистерия на случая не се криеше във видима механична повреда. Бях изправен пред един по-неудобен въпрос. Как би могъл един съвременен самолет с допълнително гориво и обучен екипаж да постигне толкова малка разлика? Отговорът не зависеше от едно единствено грандиозно решение. Зависеше от последователност, в която средата се променяше по-бързо от стратегията. Екипажът не беше излетял с намерението да изразходва резервите си от гориво. Самолетът не беше изгубен. Системите не се отказаха. Летището на дестинацията не изчезна.
Но операцията се оказа в капан между бури, метеорологични минимуми, отклонения и предпочитания към определена алтернатива. При разследванията на происшествия, фиксирането се разбира като прекомерен фокус върху една опция, дори когато ситуацията изисква преоценка. Това не означава недобросъвестност. То отразява как човешкият ум може да се придържа към план, който е изглеждал правилен само преди минути. Горивото също така генерира специфичен психологически натиск. Когато е останало достатъчно, възможностите изглеждат предостатъчни. Когато намалява, всяка алтернатива струва повече. Промяната на дестинацията изразходва гориво. Чакането за подобрение изразходва гориво. Прекратяването на подхода предпазва от опасно кацане, но също така изразходва гориво. Така се появява оперативен капан. Колкото по-дълго се отлага консервативно решение, толкова по-трудно става то да се изпълни. В пилотската кабина на А320 Нео наличната информация е изобилна. Има изчисления за очаквано гориво, разстояния, височини, време, комуникации и процедури. Но повече информация не елиминира напрежението. В динамична ситуация проблемът се състои в трансформирането на данните в приоритети. Самолетът трябва да знае коя безопасна писта е най-близка, при какви минимуми може да кацне и колко гориво ще остане при кацане. Безопасността на въздуха се изгражда на слоеве. Един слой е планирането, друг е контролът на въздушното движение, друг е метеорологията, трети е координацията на авиокомпаниите, трети е управлението на ресурсите в кабината, трети е процедурната дисциплина. Инцидентът с Вистара 944 демонстрира какво се случва, когато няколко слоя не се разрушат напълно, а по-скоро изтъняват едновременно. Самолетът все още летеше, двигателите работеха, пилотите контролираха полета. РВД все още предаваше информация. Лакнау отново беше на разположение. Но запасът от гориво вече беше намалял твърде много. Когато най-накрая кацнаха, оставащото гориво беше изключително малко за търговски самолет. Аварийната ситуация приключи без жертви, но не защото имаше голям запас от гориво. Завърши добре, защото последният прозорец с възможности остана отворен достатъчно дълго. Аварийната ситуация с гориво не изглежда непременно като експлозивна повреда. Няма дим, няма летящи отломки и не е нужно да има вибрации. От пътническата кабина може да се усеща като закъснения, завои, промени в курса и премерени съобщения. Истинската заплаха е в числата. Килограми гориво, летателни минути, мили до пистата и минимуми на видимост. В пилотската кабина натоварването се увеличи. Пилотът, който лети, трябваше да поддържа траектория, скорост, конфигурация и мощност. Пилотът, който наблюдаваше полета, трябваше да проверява параметрите, да управлява комуникациите, да чете списъци, да изчислява горивото, да потвърждава минимумите и да сравнява опциите. Автоматизацията помага, но не взема решения самостоятелно. Автопилотът може да следва маршрут. Системата за управление на полета може да оцени горивото. Приборите могат да подравнят самолета с пистата. Решението за продължаване, прекъсване или отклоняване принадлежи на екипажа. Концепцията за стабилизиран подход е от съществено значение. Самолетът трябва да бъде правилно конфигуриран, подравнен, с правилна скорост, на траектория на снижаване и с постоянна мощност, преди да достигне определена височина. Ако не е, той трябва да бъде прекратен. Този принцип съществува, защото много инциденти при подходи и кацания са започнали, когато екипажите са се опитвали да спасят лошо конфигурирани подходи. Но когато горивото свърши, заобикалянето на околопътната линия престава да бъде неутрална маневра. То остава задължително, ако подходът е опасен, но цената му се увеличава. Това разкрива дълбоко напрежение в авиацията. Една защита може да предизвика друга заплаха. Заобикалянето предотвратява инцидент при кацане, но може да доведе до аварийна ситуация с гориво. Продължаването без ориентири избягва допълнителен разход на гориво, но може да доведе до излизане от пистата или сблъсък. Безопасността се състои в избор на контролируем риск и отхвърляне на неконтролируемия. Когато самолет не може да намери пистата, процедурата не е отчаяно да я търси визуално. Подходът има ограничения. Ако пистата се появи късно, появи се само частично или не позволява безопасна траектория, самолетът трябва да прекрати полета. Съвременната култура на безопасност предпочита неудобно заобикаляне на околопътната линия пред кацане, принудено от оперативно напрежение. На Вистара 944 предизвикателството се усложни от регионалното време. Бурите не образуват статични стени.
Те се изместват, нарастват, разсейват се, генерират пориви, завеси от дъжд и внезапни промени във видимостта. Едно летище може да показва температури над минималните в един доклад и под тях малко след това. Това не прави метеорологичните доклади безполезни. Това просто означава, че те трябва да се тълкуват като моментни отпечатъци от променяща се реалност. Контролът на въздушното движение играе ключова роля. Той докладва за видимост, наличност на писта, вятър, разрешение за подход, вектори и приоритет. Но диспетчерът не е в пилотската кабина. Той не усеща мощността на самолета, нито вижда точно това, което вижда екипажът. Окончателното решение за кацане остава в пилотската кабина, защото там се интегрират техническа информация, данни за производителността и реални визуални условия. Структурата на авиокомпанията също играе роля. Оперативните центрове могат да препоръчват алтернативни полети, да оценяват наземната поддръжка, да преглеждат метеорологичните условия и да координират помощта. Въпреки това, под напрежение и с намаляващо гориво, комуникацията между операциите и пилотската кабина трябва да бъде ясна, директна и полезна. Ако информацията пристигне късно, непълна или твърде логистично предубедена, тя може да повлияе на критично решение. Случаят разкрие една неудобна истина. Самолет не попада в аварийна ситуация единствено заради това, което се случва във въздуха. Понякога това се случва поради взаимодействието на времето, планирането, организационната култура, комуникацията и човешките предубеждения. Небето е видимата сцена, но причинно-следствената верига се простира и през бюра, доклади, ръководства, диспетчерски центрове и решения, взети преди самолетът да влезе в критичната зона. Идеята, че един самолет може да не е в състояние да намери писта, изглежда абсурдна в ерата на GPS, радари, ILS и сателитна навигация. Но кацането не е просто достигане на координати. Става въпрос за прехвърляне на самолет с тегло десетки тонове от въздуха върху ограничена повърхност с висока скорост, с прецизна енергия и достатъчен марш на спиране. Системите за инструментално заходене позволяват на самолета да се подравни с пистата, дори без да я вижда през по-голямата част от снижаването. ILS осигурява странично и вертикално насочване. Локализаторът показва дали самолетът е отляво или отдясно на централната линия на пистата. Наклонът на глисадата показва дали е висок или нисък спрямо правилния профил. Други процедури, като например заходи, базирани на зонална навигация, също позволяват контролирани снижавания. Но всички имат минимуми. Тези минимуми съществуват, защото инструментите водят до определена точка, а не до абсолютна сигурност. В последната фаза екипажът се нуждае от визуални ориентири, за да прецени прехода към кацане, фино подравняване, изравняване, кацане и спиране. В условия на изключително ниска видимост този преход може да бъде опасен, ако летището, самолетът или екипажът не са сертифицирани за автоматизирани операции при много ниска видимост. Някои самолети и летища позволяват автоматично кацане при разширени категории, но не всяка писта, екипаж, авиокомпания или състояние го позволяват. Операцията изисква сертифицирано оборудване, специфична поддръжка, обучение, процедури, сигнална защита и определени минимуми. Съвременен самолет не може сам да реши да кацне автоматично на писта, покрита от буря. Освен това, проливният дъжд влияе не само на видимостта. Той може да замърси пистата, да намали спирането, да причини аквапланинг, да влоши визуалното възприятие и да генерира промени в посоката на вятъра. Безопасното кацане изисква както виждане на пистата, така и възможност за спиране на нея. Ако повърхността е мокра и попътен вятър увеличава скоростта спрямо земята, необходимото разстояние може да се увеличи значително. Попътният вятър при подхода към Делхи беше червен флаг. Мокра писта с попътен вятър намалява границите на разстояние. При пътнически самолет кацането не завършва при кацане. То приключва, когато самолетът намали скоростта си контролирано. Решението за прекъсване поради вятър или нестабилни условия защитава последната част от събитието, а не само първоначалното кацане. Подходът към Лакнау подчерта друг проблем. Писта може да е перфектно разположена по прибори, но извън визуалните минимуми. Самолетът може да е подравнен, да се спуска правилно и пилотите да са готови за кацане. Но ако визуални ориентири не са налични, операцията трябва да бъде прекратена. Пистата не е загубена. Тя е блокирана от атмосферата. Търговската авиация възприема тази дисциплина, защото историята е показала цената на игнорирането й. Много инциденти при подходи и кацания са започнали с привидно логични разсъждения. Пистата е била близо, горивото е било ниско, видимостта е била добра, може би биха могли да продължат. Съвременната безопасност замества този импулс с обективни ограничения. Ако подходът е неуспешен, той се прекъсва.
Ако горивото не позволява друго чакане, се обявява извънредна ситуация. Ако предпочитаният алтернативен маршрут стане неосъществим, се избира друг. На Вистара 944 прекъсванията са били на лице. Екипажът е прекъснал подхода, когато е трябвало. Те са обявили извънредна ситуация с горивото. Контролът на въздушното движение е съобщил за промени във видимостта. Самолетът в крайна сметка се е приземил. Но инцидентът е бил сериозен, защото тези прекъсвания са действали много близо до ръба. Системата не се е повредила, но е позволила на полета да влезе в зона, където вече няма безопасен марш. След кацане, инцидентът е престанал да бъде единствена отговорност на екипажа и е станал обект на разследване. В авиацията разследването не означава намиране на един единствен виновник. То означава реконструиране на веригата от събития, за да се разбере как е завършила нормална операция при извънредна ситуация. Разследващите анализират данни за полетите, комуникации, метеорологични условия, гориво, планове, решения, ръководства и оперативна координация. Докладът класифицира случая като сериозен инцидент. Тази категория признава, че не е имало происшествие, но условията са били достатъчно близки до опасен изход, за да се изисква задълбочен анализ. Самолетът е бил невредим. Пътниците са оцелели. Последната писта е приела полета. Но останалото гориво разкрива, че операцията е навлязла в неприемлива зона. Разследването посочи комбинация от фактори. Един от централните елементи беше недостатъчното внимание към намаляващото гориво и фиксирането върху отклоняването към Лакнау като предпочитан алтернативен маршрут. Отбелязани бяха и пропуски в оперативното насочване, метеорологичната информация и координацията по отношение на други възможни алтернативи. Идеята не беше, че един единствен момент обрича операцията, а по-скоро, че няколко точки на вземане на решения не успяват да коригират рискованата траектория с достатъчно предварително предупреждение. Изборът на алтернативен маршрут не е просто въпрос на разстояние на картата. Идеалният алтернативен маршрут трябва да има стабилни метеорологични условия, налични подходи, достатъчно гориво за достигане до летището, оперативна поддръжка и капацитет за приемане на самолета. Ако алтернативният маршрут е и под влиянието на бури или изисква полет при тежко време, привлекателността му намалява. В засегнат от мусони регион, по-отдалечено, но метеорологично по-стабилно летище може да е по-безопасно от по-близко в рамките на същия конвективен модел. Оперативната фиксираност е известно явление. Под напрежение умът може да стесни обхвата си от възможности. Рано избраният алтернативен маршрут става доминиращ. Екипажът продължава да актуализира данните, но тези данни могат да бъдат интерпретирани около вече избрания план. Промяната на стратегията изисква когнитивна енергия, ясна комуникация и увереност сред пилотите. Ето защо управлението на ресурсите в пилотската кабина, известно като CRM, е толкова важно. CRM има за цел да направи пилотската кабина да функционира като система за сътрудничество. Капитанът има последната власт, но първият офицер трябва да може да задава въпроси, да предлага и да предупреждава. Йерархията не трябва да потиска критична информация. При инциденти с гориво, увереността може да означава разликата между ранното отклоняване от това да се затрудните с късни опции. Ясното изявление в точния момент може да спести стотици килограми гориво. Разследването е разгледало и организацията. Авиокомпанията трябва да предостави ясни насоки за отклонения, гориво, резервни места и решения при неблагоприятни метеорологични условия. Оперативните центрове трябва да подкрепят, а не да създават неяснота. Когато една компания е предпочела резервни места за техническа поддръжка или логистика на пътниците, тези предпочитания никога не трябва да заместват оперативния приоритет за кацане с достатъчно гориво на безопасно летище. Вистара 944 беше значим не защото завърши с трагедия, а защото демонстрира как верига от решения може да доведе един съвременен самолет до лимита на крайния му резерв от гориво. В авиационната безопасност инцидентите без смъртни случаи предлагат рядка възможност. Те позволяват изучаване на заплахата без необратимите разходи от инцидент. Всеки килограм, останал в резервоарите, се превръща в урок. Когато екипажът обяви My Day Fuel, полетът се прекласифицира от системата. Контролът на въздушното движение трябва да го приоритизира. Други самолети могат да получат вектори, закъснения или инструкции за освобождаване на пространството. Комуникацията става подиректна. Самолетът се нуждае от най-ефективния маршрут до писта, където може да кацне безопасно. Терминът My Day традиционно се повтаря 3 пъти, за да се избегне объркване. На практика фразата съобщава за международно призната извънредна ситуация. Това не е искане за преференциално третиране. Това е декларация, че резервът е изчерпан. В среда с лошо време, други полети, активни писти и пропуснати подходи, този приоритет може да бъде решаващ. Но обявяването на извънредна ситуация не създава гориво.
То само реорганизира системата около самолета. Ако пистата все още е под минимумите, приоритетът не позволява безопасно кацане. Ако вятърът е извън границите, извънредната ситуация не променя физиката. Ако самолетът няма визуални ориентири, My Day не осветява пистата. Ето защо декларацията трябва да дойде преди опциите да станат несъществуващи. Крайният резерв е концептуална граница. Казано по-просто, това е горивото, което трябва да остане, за да лети определено време при специфични условия, обикновено свързани с режим на изчакване на ниска височина. Това не е секретен резервоар. Това е истинско гориво вътре в крилата, но функцията му е да предпазва от крайно непредвидено събитие. Когато се изчисли, че самолетът ще кацне под този резерв, извънредната ситуация вече не е потенциална. То е действително. На Вистара 944 полетът се озова в тази критична територия. Екипажът трябваше да знае кое летище е налично, кое е най-близкото, каква е видимостта, коя писта може да се използва и колко гориво ще остане при кацане. Лакнао, който преди това беше отказал подхода поради недостатъчна видимост, предложи друг прозорец. Самолетът се обърна обратно. По късото разстояние стана решаващо. Последният подход към Лакнао концентрира цялото напрежение по случая. След няколко решения, опита и промени в курса, самолетът беше подравнен с пистата. Видимостта се беше подобрила достатъчно. Пилотите трябваше да извършат стабилен подход, да кацнат в определената зона и да спрат самолета. Нямаше място за драма. Кабината работеше според процедурите, повикванията, скоростите и параметрите. Кацането беше завършено. Самолетът беше на земята. Нямаше пожари, нямаше масова евакуация, нямаше структурни повреди. Аварийната ситуация приключи тихо, както много въздушни кризи, когато системата успява да ги абсорбира преди да се стигне до бедствие. За пътниците облегчението беше незабавно. За разследващите случаят току-що беше започнал. Горивото, останало при кацане, се превърна в символична точка от данни. Малък брой превърнаха история за закъснение и лошо време в сериозен инцидент. Разликата между безопасно кацане и катастрофа не винаги се измерва в километри. Понякога се измерва в минути. Понякога в стотици килограми гориво. Понякога в едно единствено подобрение на видимостта, отчетено във времето. Търговската авиация често се представя като триумф на технологиите и до голяма степен е така. Но Вистара 944 показа, че безопасността не идва единствено от съвременните самолети. Тя идва от консервативни решения, точна метеорологична информация, гъвкаво планиране, уверена комуникация и способността да се изостави план, когато средата се промени. Самолетът не можеше да намери пистата в най-човешкия смисъл на думата, не можеше да превърне известно място в безопасно място за кацане. Пистата беше там, но атмосферата я скриваше. Приборите я насочваха, но минималните стойности я спираха. Горивото му позволяваше да продължи да лети, но всяка минута намаляваше възможностите му. Екипажът не беше изправен пред свръхестествена мистерия, а пред оперативна. Как такава регулирана система може да попадне в капан от решения, които сами по себе си изглеждаха разбираеми? Отговорът се крие в натрупването. Само малко закъснение не причинява извънредна ситуация. Буря в дестинацията сама по себе си не причинява криза. Пропуснатото кацане не е провал. Отклонението не е опасност. Намаляването на видимостта на алтернативната писта не е ничия вина. Но когато всички тези елементи се появят последователно, операцията навлиза в зона, където границите ерозират бързо. Първият основен урок беше, че алтернативното летище трябва да бъде истински път за бягство, а не надежда. При конвективно време, близко летище може да споделя същата атмосферна нестабилност като първоначалната дестинация. Планирането трябва да взема предвид не само разстоянията, но и цели метеорологични системи. Ако буря обхваща даден регион, най-добрият алтернативен самолет може да е този, който преминава през този регион, дори това да означава по-ранно решение. Вторият урок беше, че горивото трябва да управлява стратегията от самото начало, а не само когато е на изчерпване. Полет с адекватни резерви може да стане уязвим, ако използва тези резерви, опитвайки се да поддържа план, който губи валидност. Безопасността изисква предварително деклариране на състоянието на горивото, искане на приоритет, когато е уместно, и предотвратяване на превръщането на крайния резерв в инструмент за планиране. Третият урок беше в пилотската кабина.
Управлението на ресурсите не е абстрактна концепция. То означава да се говори на време, да се задават въпроси на време, да се предлага алтернативен самолет на време и да се разпознава кога предпочитаният вариант вече не е най-безопасният. В авиацията авторитетът на капитана е фундаментален, но безопасността се увеличава, когато пилотската кабина работи като разпределен ум, а не като единна воля. Четвъртият урок принадлежеше на авиокомпаниите. Оперативните центрове трябва да предоставят ясна и полезна информация. Логистичните предпочитания не могат да надделеят над съображенията, свързани с времето и горивото. Алтернативно летище с подобрана наземна поддръжка е ценно, само ако е и най-доброто място за безопасно кацане. В реална спешна ситуация пътникът се нуждае от писта, а не от удобство. Петият урок принадлежеше на обществеността. Самолет, който прекрати подхода за кацане, не се проваля. Той се подчинява на защита, предназначена да спаси животи. Внезапният скок на мощността на двигателя, неочакваното изкачване и последвалото забавяне може да са плашещи, но обикновено са признаци, че екипажът отказва опасно кацане. Прекратеният подход за кацане е разумна маневра, а не поражение. Вистара 944 най-накрая кацна в Лакнау, слагайки край на история, която можеше да бъде много по-лоша. Инцидентът беше регистриран не заради разрушенията, а заради близостта му до границата. Това е специална категория в авиационната безопасност. Събития, при които трагедията е предотвратена, но е оставен ясен контур. Пистата се появи на време, самолетът се приземи и системата въздъхна с облегчение. Въпросът обаче оставаше да виси над разследването. Колко по-ранни решения биха могли да предпазят полета от този ръб?